12 танцуващи принцеси. Живял някога един крал, който имал 12 дъщери, т.е. 12 принцеси. Коя от коя по-хубава? Всичките били млади и кралят решил да ги омъжи, но съвсем скоро разбрал, че всичките 12 принцеси по цяла нощ танцуват. Но никой в двореца не знаел къде точно ходят. Кралят бил загрижен и започнал да заключва вратата на спалнята им, за да не могат да излизат. Но всичките му опити били неуспешни, тъй като обувките на принцесите все били изпокъсани. Това го разтревожило и отправил съобщение. Този, който успее да разгадае тайната на принцесите, ще има възможността да се омъжи за която и да е от тях и ще наследи трона след смъртта ми. Но ако не успее да го направи до три нощи, ще загуби живота си. Новината се разнесла много бързо и скоро се появил принц, който се решил да разкрие тайната на принцесите. Аз съм принц от съседно на вашето кралство. Дойдох, за да разкрия тайната на принцесите. В двореца на краля го посрещнали радушно. След вечерята му предложили стая, в която да пренощува. Тя била съвсем близо до спалнята на принцесите. Леглото му било поставено на място, от което може да наблюдава принцесите и да види къде отиват да танцуват. Вратата на спалнята стояла отворена, а принцът бил в своята стая. Две от принцесите дошли при него и му предложили чаша вино. Принцът отпил от виното и продължил да наблюдава какво правят принцесите. Но след известно време главата му натежала и той заспал. Събудил се на сутринта и разбрал, че принцесите вече са били на танците. Това продължило и през следващите нощи. На четвъртия ден, когато принцът не могъл да даде никакъв отговор, кралят наредил да го убият. По-късно се явили много кандидати по случая, но никой от тях не успял да разгадае тайната. И кралят убил всичките. На краля не му се искало да ги убива, но бил разтревожен от това, че не може да узнае тайната на принцесите. В кралството имало един войник, който вече не служил в армията, защото бил ранен. И понеже вече нямал какво да прави, решил да отиде до столицата. По пътя оказал помощ на една старица. Тя му благодарила и го попитала. Къде отиваш? Не знам. Мислех да отида в града на краля. О, заради принцесите ли? Не. Каква връзка имат принцесите? Не знаеш ли за съобщението на краля? О, чух за това. Но смятам, че ако се заема с това, ще изгубя живота си, както всички останали, които се опитаха. Не трябва да пиеш от виното, което ще ти предложат преди лягане и да се престориш на заспал. И казвайки това, старицата му дала едно на метало. Щом го сложиш, ще станеш невидим. С негова помощ ще проследиш 12-те принцеси. Войникът благодарил на старицата и се отправил към двореца на краля. Кралят го посрещнал. Нагостили войника, както останалите кандидати. И по-късно вечерта го завели до стаята, непосредствено до спалнята на принцесите. По някое време най-голямата от тях влязла в стаята на войника. Здравей, принцесо! Здравей! Донесох ти малко вино. Моля те, приеми го като поздрав от всички нас. Войникът бил осведомен за това. Изпил всичкото вино, но не го преглътнал, защото под езика си държал гъба. Щом принцесата излязла от стаята, извадил гъбата и се направил на заспал. Всичките принцеси се зарадвали, когато го видели, че спи.
и всичките били облечени за излизане. Когато се приготвили напълно, най-голямата почукала на леглото си и изведнъж то потънало в земята. Една след друга 12-те принцеси се спуснали в пролуката. Войникът само ги наблюдавал. Сложил си на металото и ги последвал. Вървял след най-малката принцеса. На половината път най-малката нещо се изплашила. Имам чувството, че някой върви до мен. Понякога се случва, когато се движиш в тъмното. Върви до мен. Войникът леко настъпил роклята и тя се изплашила още повече. Някой дърпа роклята ми. Много ме е страх. Закачила си някой пирон. Измъкни я и върви. Войникът се усмихнал и продължил след принцесите. Те стигнали до една красива градина, където листата на дърветата били от сребро. Войникът откъснал едно като доказателство. Щом направил това, се чул пукащ звук. Най-малката отново се изплашила. Чули този звук? Да, беше радостен звук, защото се отървахме от още един човек. След това влезли в градината и дърветата били с златни листа. Войникът отскубнал един лист и отново се чул пукащ звук. Най-голямата принцеса помолила най-малката да не обръща внимание. Понататък принцесите стигнали до пътека, пълна с диаманти. Войникът откъснал един диамант и този път най-малката чула същия звук и се изплашила. После стигнали до красиво езеро, където ги чакали 12 принца с 12 лодки. Всяка от принцесите седнала при един от принцовете. Войникът избрал да бъде при най-малката. Принцесо, лодката днес е по-тежка от обикновено. Трябва да греба с все сила. Не знам, но е много горещо. 12-те лодки стигнали от срещния край на езерото, където стоял разкошен дворец. 12-те девойки влезли в него, както и невидимия войник. Щом стигнали до залата, засвирила музика. 12-те принцеси танцували със своите принцове без да спират. Танцували до 3 часа, докато обувките им не се протрили и решили да се връщат. Принцовете ги върнали обратно от другата страна на езерото. Този път войникът седнал при най-голямата принцеса. И щом вече наближили спалнята, войникът изтичал напред и легнал в леглото си. Когато се изкачили в спалнята си внимателно... В безопасност сме. Да се събличаме и да си лягаме. И това се случвало всяка нощ. Войникът ги изследвал. Вземал доказателства със себе си и се връщал да си легне преди тях. Поречения ден, когато краля го извикал... Ваше Величество, 12-те принцеси слизат под спалнята си. Под кралството ви има замък. И е разказал цялата история. Кралят се обърнал към принцесите, които стояли и слушали зад една голяма завеса. Това вярно ли е? Ето и доказателствата, Ваше Величество. И той показал сребърните и златните листа, както и диамантите, които откъснал. Принцесите се съгласили с фактите и си признали за това, което правят. Кралят останал доволен, че узнал истината и благодарил на войника. За коя от дъщерите ми искаш да се ожениш? Аз не съм толкова млад за това, ще се оженя за най-голямата. Кралят наредил на хората си незабавно да подготвят сватбата. И церемонията се състояла още същия ден. Зетият ми ще наследи короната след смъртта ми. И заживели щастливо до края на дните си.